Марк Аврелий е писал за самоконтрол, но никога не е закъснявал с плащане, докато е ял хляб с крема сирене. Възглавницата казва, че всичко ще бъде наред. Сметката за тока казва, че е изтекла вчера. А ти се опитваш да практикуваш стоицизъм, докато фактурата премигва на екрана. Ако и ти водиш битка с дълговете и импулсите, абонирай се. Философията не плаща сметки, но помага да не полудееш. Стоиш там, спокойна, полуразплута на дивана. И тогава се появява известието. Плащането не е разрешено. Онази сметка, която си обеща да платиш вчера. Сега ти премигва като «Помниш ли ме?» Опитваш се да дишаш дълбоко, да мислиш рационално. Ще стана, ще го оправя. Но тогава се появява той. Възглавницата. С онзи спокоен израз на някой, който никога не е пропускал плащане. Няма име в кредитния регистър. Не трябва да плаща на вноски. Просто се приближава и прошепва: «Полегни само за минутка, после ще се заемеш». И ти се поддаваш. Защото мързелът вече седи от другата страна на дивана, с чаша чай в ръка, казвайки: «Спокойно, животът не е само сметки». Но между спокойствие и бягство има тънка линия. И мързелът балансира по нея като на въже. Стоицизмът не те кара да игнорираш хаоса. Той те учи как да останеш разумна, дори когато всичко крещи. А ти какво правиш? Включваш самолетен режим и се преструваш, че не живееш в България през август с закъсняла сметка. Проблемът не е самата сметка. Проблемът е упойката, която наричаш почивка. Възглавницата е мека, да, но също е съучастник. Прегръщате. Докато твоето стоическо достоинство крещи от другата страна, да действаш с разум значи и да отвориш банковото приложение и да се изправиш пред това, което ще видиш там. Възглавницата не крещи, не те натиска, не прави драма, но и никога не помага, просто стои там и мълчаливо казва: «Не е моментът». Все едно има някакъв космически график, който ще се нареди. Умът ти ще се проясни, сметката ти ще е пълна и слънцето ще грее през прозореца под перфектен ъгъл от 45 градуса. Спойлер, този момент няма да дойде, защото възглавницата не забавя само тялото ти. Тя забавя и яснотата. Увива отлагането ти в одеяло, наречено грижа за себе си. Като че ли бягството е форма на любов към себе си. Но стоицизмът не чака да се почувстваш готова. Той те кани да действаш, дори със сън, страх или съмнение. Марк Аврелий е писал на себе си всеки ден. Не защото е бил просветлен гений, а защото дори като император се е събуждал без желание. И той е искал да отлага, но е писал, за да си напомни: ти си създадена да действаш, не да спиш като декоративно растение. И ти пишеш, само че в лентата за търсене как да платя закъсняла сметка без пари и без самоуважение. А възглавницата още е там, с кръстосани ръце. Съдите мълчаливо. Предлага ти още 5 минутки бягство, когато всъщност имаш нужда от 5 секунди решение. Обеща си, че ще се промениш, че ще спреш да разсрочваш щастието си на 12 вноски без лихва, че ще прибереш картата и ще започнеш да живееш осъзнато. Дори направи папка с името «Финансов контрол». Но днес папката е затворена, сметката е просрочена, а ти си там, търсиш мотивация на дъното на чашата с кафе. Закле се, че ще бъдеш различна. Но единствената разлика е, че сега възглавницата е по-убедителна. Тя вече не казва «откажи се», казва «изчакай още малко». Не ти казва да се откажеш от всичко. Тя предлага понеделник като идеалния ден за ново начало, или следващия месец, или когато Вселената изпрати знак. Само че стоицизмът няма нищо общо с знаци, той има общо с практика. А практиката е действие, дори когато всичко в теб иска да изчезне. Да изключи алармата, да се преструва, че банковото приложение е блокирало и че животът ще се подреди от само себе си. Не трябва да бъдеш перфектна. Трябва само да не попадаш в капана да отлагаш всичко в името на комфорта. Защото този комфорт, който възглавницата предлага, не е мир. Това е парализа с аромат на омекотител.
Дисциплината не плаща сметки, но предотвратява съжалението. Предпазва те от онази тиха срамежливост на човек, който е знаел какво трябва да направи и все пак е отложил. И отложил. И отложил. Мързелът все още мечтае за свят, в който смелостта идва след дрямка. Но ти не си създадена да буташ деня с корем напред. Понякога победата за деня е просто да станеш, да отвориш банковото приложение и да платиш, дори с страх, но с съзнание.